След като ви запознах с жанровата теория, искам да обърна малко повече внимание на тези два термина, които много често ще ви се налага да употребявате и в часовете по литература до края, така и на матурата. Лирически говорител и разказвач. Не трябва да ги смесвате с автора. Те нямат нищо общо с автора. Художественият текст, който и да е той, е плод на авторовото въображение, на авторовата фантазия. Дори когато става въпрос за събития, в които автор е участвал, наблюдавал или участвал, то пак написаното от него е плод на въображението. Така че автора не е част от тази реалност, която е представена в самия текст. Затова той, автора, натоварва от негово име да говори някой друг. Този, който говори от името на автора в епическите текстове, го определяме с термина разказвач. А този, който говори от името на автора в лирическите текстове, го наричаме лирически говорител. Груба грешка е, ако смесвате автора с този, който говори от негово име. Тоест, ако го направите, това смесване, ви не познавате художествената условност на текста. Ако влезете в сайта на Министерството и обърнете внимание на критериите, по които се оценява есето или интерпретативното съчинение, ще видите, че там има точно такъв показател. Познаване на художествената условност, т.е. използване на термин лирически говорител или разказвач, в зависимост от вида на текста, а не автор. За да ви убедя още по-добре в това, което ви казвам, искам да ви дам един конкретен пример с Йовков. В 7-ми клас сте учили един разказ Кожицата за бялата лястовичка, предполагам, където Муканина изрича една лъжа, благородна лъжа, за да помогне на изпадналото в беда семейство на Гунчо. Още малко ще ви върна назад. В 6-ти клас сте учили разказа му на Йовков Серафим. Серафим, онзи беден човечец, който всяка година ходи да работи, за да си купи палто и винаги дава парите на някого изпаднал в нужда. Само по тези два текста, ако съдим, няма как да не си кажем, че човека, който ги е написал, е изключително добър. Нищо подобно. Йовков е бил крив човек, крив в чарлата, както се казва. Тоест, виждате, едно е автора, нещо друго е този, в случая разказвача, който говори от името на автора.